Читалището – една от емблемите на Троян, тук в сърцето на града и в сърцата на троянци. В настоящата сграда читалището се нанася през 1959 година и тя се превръща в дом на бурно разгорялия се културен живот през следващите десетилетия. Читалище наука в Троян е една от емблемите на нашия град. Читалището е повод за самочувствие и за гордост на троянци. Буквално всяка седмица ние имаме възможност чрез читалището да се срещнем с най-доброто от българската култура в сферата на театралното изкуство, в рамките на различни концерти, на различни събития. Най-хубавото е, че в Троянското читалище троянските деца за първи път се срещат с културата и имат възможност да изявят своя творчески потенциал. За мен като кмет читалището е и грижа, и отговорност. Да направим така, че троянци да се чувстват добре в своето читалище. През 2018 година, със средствата от 3 спечелени проекта и в сътрудничество с община Троян, сградата е изцяло обновена и ремонтирана. Закупена е професионална озвучителна и осветителна техника с високи технически параметри. Новото оборудване и високият професионализъм на обслужващият екип правят читалищната сцена предпочитана за най-прочутите театри, изпълнители и оркестри. Монтиран е подемник за инвалидни колички. Освен големият театрален салон с изцяло ремонтирани сцена и оркестрина, читалището разполага с камерна театрална и конферентна зала, където се провеждат срещи, дискусии, конференции, презентации, камерни концерти и литературни събития, куклен театър и детски спектакли. Обновените модерни фоайета са предпочитано място за изложби и организиране на различни събития, тъй като са снабдени с подходящото за целта осветление и озвучаване. През същата година е реализирана и мечтата на поколения троянци в града ни отново да има кино. И то е тук, в читалището. Здравейте, с 2 думи да кажа. Впечатленията ми от читалището в Троян, пък и от самия Троян. Идвам тук, даже бих могъл да кажа често, идвал съм с кино, днес съм тук с театър. Правили сме и автокино, правили сме кино отпред на площада. Това като цяло е едно от местата, които поддържат културата и изкуството не само в града, но и в държавата, което е много хубаво и е похвално. Защото без култура и без изкуство нито една нация не е просперирала. Така че самия факт за вида на читалището, за това как е реновирано, поддържано, за това, че притежава истинска киномашина, например, за да се прожектират филми, че има много често представления тук, поддържат културна програма, говори само за себе си. Оставам винаги ваш приятел, защото тук съм изкарал много приятни мигове. Бъдете живи и здрави и все така не се давайте и дръжте културата. Не случайно думата читалище означава място за четене. Затова и библиотеката е една от основните дейности тук. От далечната 1892 година, когато Ганко Семерджиев основава библиотека наука, е изтекла много вода. Библиотеката е преминала през различни исторически събития, но е оцеляла до днес, крепейки се на непресъхващата жажда на троянци за просвета и образование. Тук са работили най-будните и образовани личности. Днес библиотеката е най-големият модерен информационен център за общината.
отговарящ на непрекъснато повишаващата се необходимост на хората от информация и литература, място за културни събития и срещи, за образование и развлечение. Тук работят квалифицирани служители, готови да откликнат на читателските търсения във всички сфери на познанието, които селектират, поддържат и съхраняват библиотечните фондове. В наши дни библиотеката е настанена в приветливи и добре обзаведени помещения, заемна зала за възрастни, където има свободен достъп до книгите, читалня за възрастни, детски отдел и 2 книгохранилища. Създадени са възможно най-добри условия за работа както на читателите, така и на библиотекарите. Библиотечният фонд наброява повече от 122 000 тома литература. Благодарение на 6 спечелени проекта на Министерството на културата за периода 2018-2022 година за обновяване на библиотечните фондове, успяхме да закупим много нови книги, старателно подбрани според читателските интереси, с които значително се обнови и обогати фондът. Съществен дял в процеса на попълване и обновяване на фондовете имат и дарените на библиотеката книги. Наред с най-новите и търсени издания, тук читателят ще открие произведенията на всички български, руски и европейски класици, както и богата колекция от стари и редки издания. Уникален за нашата библиотека е фондът Краезнание, който води началото си от 1964 година. В него се събират и съхраняват книги и статии, отнасящи се до историята, бита и културата на нашия район, както до живота и дейността на личности от него. Съвременните технологии са част от библиотечната работа. През 2009 година библиотеката е включена в програмата Глобални библиотеки България, откъдето са предоставени компютри. С тях са оборудвани 9 работни компютърни места, на които читателите могат да извършват справки относно актуална информация, да осъществяват своята научна и образователна дейност. Също така, с помощта на тази компютърна технология могат да се извършват фактографски, библиографски справки, издирване в бази данни на други библиотеки. Тук читателите могат да получат квалифицирана помощ при попълване на документи, при изработването на библиографски справки. Наред с попълването на библиотечните колекции от книги, библиотеката се стреми да поддържа богат абонамент от периодични издания, ежедневници, местни периодични издания и специализирани списания, които читателите могат да ползват в удобната читалня. В читалнята се съхранява и ползва и част от справочния апарат на библиотеката, картотеки, речници, енциклопедии. От 2003 година библиотеката поддържа електронен каталог на книгите и електронна картотека на статии от вестници и списания. Закупеният от читалището софтуер позволява бързо и качествено обработване на библиотечните материали, повишава се бързината и качеството и на обслужването на читателите. Приоритет за нас е работата с подрастващите. От своето създаване през 1971 година до днес, детският отдел на библиотеката е място за първа среща с книгите за поколения троянски деца. Постоянните ни контакти с учителите от троянските училища и детски градини ни дават възможност да предлагаме на децата препоръчаната им литература, да ги информираме и да им предлагаме най-новите заглавия. Освен това, ежегодно организираме за тях интересни образователни мероприятия за приятно и ползотворно прекарване на ваканциите. Лекции, презентации и беседи. Като добри практики се утвърдиха фестивалът Дни на талантите и интересите, който е насочен към децата от цялата община, и инициативата Лятно четене.
Като естествено продължение на вече създадената музикална традиция в града, през 1953 година Бонка Минева, Васил Василев и Илия Готовски основават детска музикална школа към читалището. Първоначално занятията се провеждат на различни места в града, а след построяването на тази сграда, школата се премества тук, където се помещава и до днес. Аз съм от първото поколение възпитаници на музикалната школа. За нас тя беше втори дом. Дом, в който прекрасни учители откриваха един нов свят – светът на музиката. Обичахме много да свирим, упражнявахме се упорито, напредвахме и радвахме публиката с нашите продукции и концерти. Така израствахме емоционално и духовно. Деца с музикална култура. Аз съм и от така наречената Стара гвардия на акордеонния симфоничен оркестър, създаден от маестро Владимир Парушев в далечната 1959 година. Ние бяхме едно голямо семейство, едно общество от съмишленици, едни истински приятели, обогатени от красотата на музиката. Много споделени радости, много тревоги, много трудности, неделни репетиции, аплодисменти, награди, вълнения, възторзи. Един прекрасен, скъп и мил спомен. Истински приятелства за цял живот. Интересът към школата нараства през годините. Нараства и преподавателският състав. Успешното обучение създава оркестранти за известната по онова време в града оперета към читалището. По това време се създават и така обичаните от троянската публика оркестрови формации. Още през втората учебна година 1954-55 към школата се организира струнен оркестър с ръководител преподавателят по цигулка Илия Готовски. Оркестърът още от 1955 година изнася ежегодно концерти, с които показват музикалния талант на младите възпитаници на школата. С изключително богатият си репертуар от класически, български и съветски творби, струнният оркестър има и една прекрасна инициатива – тематични концерти. Тази инициатива е единствена измежду всички музикални школи в страната. Те се съпътстват с лекции, изнесени от диригента Готовски. Увлекателността на тези концерти с лекции им спечелва широка популярност сред гражданството. Освен с ежегодни концерти, струнният оркестър се изявява и на почти всички градски тържества. Той престава да съществува през 1973 година. В малкият град има големи хора, които ги правят история. Такава личност е маестро Владимир Парушев. Животът го довежда в Троян като преподавател по акордеон и тук музикалният му талант намира своето призвание. През 1953 година той създава естраден оркестър, който просъществува само 5 години, но за това кратко време изнася 2 самостоятелни концерта и има десетки участия. В края на 1959 година към детската музикална школа Владимир Парушев създава акордеонен оркестър. Още през пролетта на следващата 1960 година оркестърът завоюва първо място на прегледа на музикалните школи в град Ловеч. Концертите на оркестъра се провеждат ежегодно и са запомнящи се със своето оригинално симфонично звучене, както и с богатата си и разнообразна програма от български и чужди класически и съвременни творби. Известни са още и с творби, изпълнявани за пръв път у нас.
Освен в Троян, има изяви в много други градове из цялата страна. Акордеонният оркестър участва във всички прегледи на музикалната самодейност, които се провеждат в онези години. Носител е на множество престижни отличия и награди. Направени са десетки записи в Радио София. Оркестърът има и международни изяви в Полша и Чехословакия, а концертмайсторите са носители на множество златни, сребърни и бронзови медали. След почти 30 годишно съществуване, с оттеглянето на Владимир Парушев от активна преподавателска и диригентска дейност, през 1988 година акордеонният оркестър престава да съществува. През 1980 година Людмил Кунов, преподавател по китара в школата, основава китарен оркестър. Един от трите, съществуващи по това време в цялата страна. С богатия си в жанрово отношение репертуар и благодарение на качествата на великолепен преподавател на Людмил Кунов, китарният оркестър се радва на обичта на публиката, изнася самостоятелни концерти и завоюва престижни награди на национално и регионално ниво. През 1963 година учителят Балю Данов основава Духов оркестър. Той просъществува само няколко години и е възстановен през 1968 година от маестро Владимир Парушев. Духовият оркестър се превръща в неизменна част от всички градски тържества в Троян. През 1981 година към детската музикална школа е създаден младежки духов оркестър под ръководството на диригента Владимир Парушев. Помощник диригент е Ангел Ангелски. За кратко време съставът успява да се наложи, да стане любимец на публиката и да завоюва редица престижни отличия. След Владимир Парушев, диригентската палка поема Илян Тодоров. И под негово ръководство съставът развива оживена концертна дейност. Самостоятелни концерти в зала и на открито, участие в сборни и шоу-програми, марш-паради и общоградски тържества. Оркестърът се изявява както в страната, така и в чужбина. Но изявите му са немислими без участието на мажоретния състав, формиран от госпожа Венетка Георгиева-Пейникова през 1980 година. През 1997 година оркестърът и мажоретният състав минават към община Троян и се наричат Представителен общински младежки духов оркестър с мажоретки. Днес се радва на популярност сред музикалната публика дует «Фантазия» – Амория Маркова пиано и Мариета Куцарова флейта. Дуетът е създаден през 1991 година и вече 30 години радва троянската публика със своята изискана музика. В репертуара присъстват както класически, така и модерни композиции от български и чужди композитори. Запомнящи са техните концерти, поднесени по интересен и вълнуващ начин. Освен концертната им дейност, те са предпочитани изпълнители за частни и градски тържества. Дуетът има издадени 3 компакт диска. Днес в детската музикална школа има класове по пиано, акордеон, китара и флейта. В нея се обучават над 90 деца. Ежегодно те показват своите способности в концерти, продукции, организирани за Коледа и за края на учебната година. Освен в тях, децата и преподавателите активно участват във всички читалищни концерти и програми, както и в градски и училищни тържества. Една немалка част от възпитаниците на школата са приели музиката за своя професия и продължават обучението си в музикалните институти и в Българската държавна консерватория. 70 години вече детската музикална школа не само открива света на музиката за децата на Троян. 70 години в детската музикална школа се подготвят много талантливи музиканти, представящи Троян в страната и чужбина. Възпитаници на тази школа са изявени професионални музиканти на световно ниво. Сцената на вашето читалище е основният форум, където
един изпълнител, който изповядва такава музика като мен, в която има послание, която има литературна основа, която има така традициите на шлагерната ни песен, може да се изяви. Затова толкова се сраснах с това читалище. Аз откакто концертирам, идвам тук по всеки повод, по който имам с какво да се похваля. Когато и да дойда в Троянското читалище, винаги се чуват от всеки прозорец или пияно, или цигулка, или гласове, които пеят. На пълен оборот се репетира в школите. Троянското читалище е с традициите да бъде с уникалната сцена на всички гости, които искат да посетят този град. Светлината, която носи това читалище за културния живот на града, е онова, което мога да кажа, че е свързано с Троянското читалище. Освен това, хората правят едно място такова, а не самата сграда. Именно затова екипът на читалището е онова, което за мен дори е гордост, че имам късмета да познавам. Всеки един от тези хора, които работят тук, са се отнасяли с невероятно уважение и така, как да кажа, към това, което правя. И на първо място трябва да кажа естествено за Станка Марешка, която толкова много години е секретар на читалището и е превърнала всеки един гост, пребиваващ в тази институция, да се чувства така, че сякаш той е привилегирован, различен, сякаш той е най-важният човек, което прави присъствието ти и участието ти на тази сцена още по-хубаво и по-смислено. През 1993 година маестро Иван Генков основава дамски камерен хор към читалището. Създаден като състав, който изпълнява обработен фолклор, с течение на годините съставът обогатява репертуара си в стилово и жанрово отношение. Той започва да изпълнява народни и патриотични песни, евъргрини, арии от опери, оперети и мюзикали. Хорът е известен с майсторските си изпълнения. Печелил е много награди от фестивали и надпявания. Член е на Сдружението на туристическите хорове в България и ежегодно участва в националния фестивал с песните на България в сърцето. Със специален репертуар от църковно-славянски песнопения, хорът участва в тържествените литургии в църквата Света Петка Параскева. След Иван Генков, диригентската палка поема Веселка Марешка. Под нейното ръководство дамският камерен хор разнася на крилете на песента славата на нашето читалище и на Троян не само в страната, но и по сцените на Франция, Хърватия, Унгария, Чехия, Италия и Испания. В настоящия момент диригент и ръководител на хора е Надежда Бурева. С настъпването на демократичните промени през 1992 и 1993 година под ръководството на читалището преминава танцов колектив Здравец. Той е основан през 1953 година като профсъюзен танцов състав към дървопреработвателен комбинат Георги Димитров, сега Лесопласт. Дългогодишен ръководител на състава е Стефан Йочевски, а хореограф Николай Йочевски. Към състава е сформиран оркестър с ръководител Петър Петров, както и вокално трио. Танцов колектив Здравец реализира своята дейност в Народно читалище Наука Троян до 2006 година. Но танцовата традиция и любовта и преклонението на троянци пред нашия фолклор не приключва до тук. През 2005 година към читалището се създава клуб за изучаване на народни танци «Хаза здраве» с ръководител Иван Иванов. 3 години по-късно, през 2008 година, той основава фолклорен ансамбъл «Траяна». Това е най-голямата фолклорна формация в община Троян, включваща детска школа за народни танци с ръководители Радослав Бачевски и Татяна Макавеева и корепетитор Валентина Казанджиева. Клуб за изучаване на народни танци «Хаза здраве» с ръководители Илиян Данаилов и Галина Цветкашка и, разбира се, представителен концертен състав
с ръководител Радослав Бачевски и хореограф Мирослав Димитров. Към ансамбъла е създадена вокална група Накит. За краткото си съществуване ансамбълът участва в повече от 150 концерта в страната и в чужбина, от които 11 самостоятелни. Чрез самодейците на фолклорен ансамбъл Траяна, богатството и красотата на нашия фолклор се показва по сцените на Франция, Италия, Чехия, Унгария, Словения, Сърбия, Гърция, Македония и Турция. От 2020 година с ансамбъла работи Мирослав Димитров, главен художествен ръководител и хореограф на Държавен ансамбъл за народни песни и танци Пирин, Благоевград. По негова идея и режисура, по повод на 150 годишнината от основаването на читалището, бе създаден спектакълът «Картини от България», който има амбицията да бъде представен в много български градове и в чужбина. В него, освен танцорите, участват и дамския камерен хор, както и актьор-разказвач. Изключително ми е приятно да се върна в моите начални години, защото от 19-20 годишен до ден днешен съм пътувал предимно в театри и читалища. Така ми стана много приятно в момента, който разбрах, че за пореден път ще работя в читалище. Това нещо е изключително приятно за мен, че отново след толкова години имам тази възможност да стъпа на читалище, което е така поддържано, което хората веднага се вижда, че е правено с много любов. Без любов нищо не става. Така че любовта се вижда навсякъде и съм щастлив, че отново се връщам, или пък скоро вие с вашата годишнина ме връщате в почти абитуриентските ми години. Да се върнем години назад. Наистина благодаря ви за това, което правите. Студия «Гласове» при Народно читалище «Наука» 1870 година в Троян е певческа школа за млади поп-изпълнители с близо 20 годишна история. Нейн основател, художествен ръководител и вокален педагог е Мариета Жекова. Музикални дарования на възраст от 6 до 30 години се обучават индивидуално и се превръщат в изявяващи се на голямата сцена певчески таланти, артисти и професионалисти. Доказали се през годините, гласове са най-голямата реклама на Троян в националният ни ефир. Както солистично, така и ансамблово, възпитаниците на школата участват в много инициативи, събития и концерти, самостоятелни, от културния календар на града и в национален мащаб. Невероятни, артистични, харизматични, нестандартни и провокативни, открити и забавляващи се, амбицирани да подарят таланта си чрез песен и да завладеят публиката си, независимо къде. Това са троянските гласове. Затова имат много почитатели и приятели от цяла България. Тези млади хора намират своя път не само защото пеят с обич, вяра и ентусиазъм на сцената, но и защото са добри приятели помежду си. Допълват се, музицират, интерпретират, експериментират, откриват и популяризират хубавата песен с глас и артистизъм и вървят заедно, смело напред, поколение след поколение. Винаги студията е обменяла опит и с добри вокални школи и известни български поп-изпълнители. В нея идват да се обучават и деца от други градове. Неизброими са музикалните дарования, които Жекова създава през годините и качва на сцената. Запомнящи се са младите таланти, излезли от студията. Неизброими са техните призови отличия в най-престижните певчески конкурси в България и в Европа. Някои от тях завинаги са свързали живота си с музиката. Композират, издават албуми, присъстват в учебниците по музика. Безспорен лидер е победителят в телевизионния формат «Гласът на България» от 2017 година Радко Петков, носител на още десетки престижни отличия.
Любимец на публиката остава завинаги и Христо Младенов, финалист във втория сезон на Гласът на България. През 2014 година студията е удостоена с почетното отличие на град Троян «Златен герб». Връчвани са и награди от Съюза на читалищата в България, музикалните академии, регионалното управление на образованието и множество дипломи и грамоти. Ръководителят на студията Мариета Жекова многократно получава отличия за вокален педагог на най-известните и престижни национални и международни певчески конкурси. Ако попитате членовете на музикалната общност в България с какво свързват Троян, те единодушно ще отговорят с уникалната троянска певческа школа и блестящите гласове на Мариета Жекова. Аз имам специален сантимент към това място по проста причина, че преди може би 8, 9, 10 години Златна Костова ме свърза с местната самодейна трупа и започнах да идвам и да се опитвам да работя с тях. Това продължи доста време, години. А тук намерих приятели, с които много се сближих, работата сближава, както сама знаете. Но това, което беше по-големия ми късмет е, че дойдох във времето преди ремонта, по време и в крайна сметка в един доста завършен вид. Сцената, на която имахме премиера, тогава беше вече готова, но сега това, което виждам още по-късно, вече е нещо, което могат да завидят много градове и за мой ужас много квартали на град София. Вие сте едни прекрасни хора, които сте направили това. Тази моя приятелка Маришка направи такъв ремонт, който скоро не знам дали ще се случи някъде. Това, за което съм си мечтал, е това, което ми се случва. Да съм на такава сцена, да дойдат хората от града да ни гледат, да ни аплодират и да ни изпратят с добро и да искат пак да се видим. Това, което правите вие за града ви, е нещо, което има смисъл. Правете го за децата, правете го и за по-големите. И аз винаги с удоволствие ще идвам тук. Много се радвам, че тая вечер ще гледате представление на Теди Москов, който е изключителен. Малцина знаят, че известното представление Многострадална Геновева, описана в Подигото, Вазов е взаимствал от реално театрално представление, изиграно именно в Троян през 1872 година. То се счита за първото театрално домашно представление в България въобще. В одаята на Димитър Папазов, пред неколци на приятели и съседи, се вдига завеса от листник и разкрива светът на театъра за троянци. Независимо от примитивните условия и от съпротивата на тогавашното еснавско общество, ентусиазмът на актьорите и на публиката поставят началото на една богата театрална традиция, продължаваща и до днес. С основаването на Народно-образователно дружество «Наука», днешното наше читалище, се полага началото на същинската театрална дейност в града. Естествено, първите актьори са били учителите. В театралната дейност се включва цялото читалищно настоятелство. Изрисуваната от адвоката Тончо Доманов завеса с Пегас и Сократовия завет «Познай себе си» се превръща в символ на възрожденския дух и безкорисност на тези първи радетели на творчеството и културата в града. В началото на 20 век театърът се налага като сериозна и водеща читалищна дейност. През 1902 година е построена новата театрална сграда. Постепенно репертуарът се променя, появяват се и първите жени актриси. 20-те и 30-те години на века са години на творчески подем. Изявите надхвърлят по качество традиционното любителство.
Троянската трупа има драматург и режисьор в лицето на Димитър Димиджийски, който би бил чест за всяка професионална трупа. На сцената са поставени 4 от неговите драми – Лято, Бунтовници, Бойка и Мостът над Мъртви Брод. В този период се полага началото на оперетния театър с оперетата «Двете пролетни царици» под диригентството на учителя по музика Христо Попов и режисьора Нено Шипковенски. Оркестърът и хорът на музикално дружество «Гусла», както и балета, създаден от Николай Аксаков, обогатяват представленията, за да добие оперетата траен характер в Троян. През 50-те години тя постига своя триумф. От тук започват своите блестящи кариери Минко Босев, Лиляна Кисьова, Мими Балканска. Представленията са празник за града, а гражданите на Троян са благодарни на създателите на тези представления. Оркестъра под диригентството на маестро Владимир Парушев достига професионално ниво. В представленията се включват хористи от всички хорове в града, а за всяка постановка се формира специална балетна трупа. Троянци още помнят имената на водещите оперетни актьори – Мара Костова, Весела Попова, Мария Тончева, Иван Чернокожев и десетки други. Многогодишната оживена театрална дейност създава предпоставки за откриването през 1954 година на професионален театър в града – Троянски народен театър. За своето 10-годишно съществуване Троянският народен театър представя над 50 пиеси и изнася над 2000 представления из цялата страна. Закриването на Народния театър през 1964 година амбицира троянските театрали. Започват да се подготвят по няколко постановки на сезон и задължително оперета. В театъра навлизат нови млади лица. Създава се една стабилна театрална школа под ръководството на режисьори като Янаки Стоянов, Петко Съйчевски, Дочо Драголов, Атанаска Ненковска, Николай Ганков. През 80-те години по идея на режисьора Борис Спиров се създава нова форма на камерен театър – кафе театър. Той пожънва небивал успех. Нова посока в театралната традиция в Троян е създаването на куклен театър. Едно сложно и обичано изкуство. Негов създател е Богомил Събчев. Призовите места от фестивали свидетелстват за високите творчески постижения на актьорите и на постановките. Освен театър за деца, кукленият театър представя и постановки за възрастни, както и театър на светлините и сенките. С годините театралната троянска сцена се превръща в предпочитана за цяла плеяда известни актьори и режисьори. Днешната театрална трупа зорко пази отдадеността и хъса на своите предшественици. Репертуара включва разнообразни в стилово отношение пиеси. В състава се включват млади актьори, които под ръководството на младия режисьор Теодор Лука представят по нов модерен начин пиеси от български и чужди драматурзи. А публиката е все така жадна за нови и нови представления. Някои от по-старите троянци до ден днешен наричат читалището просто театъра. Здравейте, аз съм Александра и искам да кажа, че съм изключително впечатлена от това прекрасно читалище в Троян и мога да ви кажа, че сте щастливци, че имате такъв дом. Ще го нарека читалището дом. Горе видях, че тичат деца, пеят, свират. Това е много хубаво. За съжаление, в България има много малко такива места и дано да има повече читалища в нашата страна, такива, каквото има тук. Да, Александра, точно така. И аз мисля така, това читалище, аз сега се замислих малко колко път съм идвал, но усещам сега, значи тук сега съм разговарял в същото време, преди около 1 или 2 години бяхме с той и още 2-3 Ане Пенчева, Ане Пенчева от Троян
и тя ми разказвала много за това читалище, че тук е минало и детството, тук с голяма любов и трепет винаги е идвала да играе и нейната майка тук е била на първия ред и тя винаги най-трепетните и представления са били в Троян, областна Моданя. Много се вълнуваше като идва насам, но аз много обичам този край, много красив район, красиво градче и наистина, както каза Александър, е много да се запазят тези читалища, защото това запазва духовността на народа ни, която не е хубаво да се изгубва. Много малко читалища, за съжаление, в България са останали в такъв хубав вид, в какъвто е вашето читалище. Наистина, много е хубаво. Това е и с такава любов, че го обгрижват всички в читалището. Супер. Дай Боже на повече места да се случва това. Дано и просто когато виждаш, че в едно читалище има живот, значи има живот в града. Стремежът на троянеца за себеизразяване чрез словото събира през 1960 година хора с интереси в областта на литературата, които основават литературен кабинет, носещ името на известния литературен критик Минко Николов. Естествено, неговото място е в читалището. Наследник на литературния кабинет Минко Николов е днешното Дружество на троянските писатели с председател Илия Ганчев. В него членуват 30 поети и писатели. През 2018 година към него се присъедини и създаденият от млади талантливи автори литературен клуб Орфей с ръководител Лина Борджиева. Авторите от дружеството сами издават и представят своите книги. Организират представяния и на гостуващи автори. Читалището съдейства за периодичното издаване на литературният алманах «Гласове от Балкана», който включва поезия и проза. Здравейте, ние сме дует Шик, Вили и Краси Гюлмезови. Здравейте, скъпи наши почитатели и приятели. В момента се намираме в читалище наука в град Троян. Харесва ни както и сцената, така и гримьорната и цялото читалище. И все още мирише на боя. Според мен го поддържате много добре, чисто е, спретнато е, топло е. Какво повече да иска един артист? Вокална студия «Усмивка» е наследник на създадената от Атанаска Ненковска през 1975 година вокална група «Пламъчета Алени». Към групата е сформиран оркестър и балетна формация. Тя минава през няколко културни институции в града, за да се присъедини към Народно читалище «Наука» през 1985 година. Популярността на състава бързо расте. Репертуара се обогатява и участията им в общоградски, национални и международни изяви също растат. След излизането в пенсия на Атанаска Ненковска през 1995 година, щафетата поема талантливата и харизматична музикална педагожка Светла Червенкова. През следващите години броят на желаещите да пеят деца продължава да се увеличава. Те са на различна възраст и това налага създаването на няколко формации. Детска формация «Усмивка», «Усмивка тинейджери», вокална формация «Еос». Всички те формират вокална студия «Усмивка». От децата на «Усмивка» води началото си и детският църковен хор към храма Света Петка Параскева в Троян. Със своя талант и артистичност, с професионално подбраните и изработени песни, с колоритните спектакли, децата «Усмивки» се превръщат в обичани и желани изпълнители на всеки празник и на всяко събитие, както в Троян, така и в много други градове. Вокална студия «Усмивка» участва в повече от 20 фестивали и конкурси за детска забавна песен. Има записи в Българското национално радио и десетки изяви в Българска национална телевизия и телевизия 7 дни,
както и множество концертни изяви в чужбина. Има записани 2 грамофонни плочи, 1 аудиокасета и 3 компакт диска. Репертоарът на състава включва песни от различни жанрове – детски забавни песни, поп, джаз, обработен български фолклор. С малките певци през годините работят едни от най-известните български композитори. Незабравим спомен в сърцата на публиката остави детският мюзикъл Ян Бибиян, който отбеляза небивал успех. Освен с груповите изяви, изпълнители от състава участват и с индивидуални и дуетни изпълнения в редица престижни конкурси, от които са донесли множество високи отличия. За своя талант и жизнерадостно излъчване, малките певци са отличени с неизброими награди от конкурси и фестивали. През 2008 година са финалисти на детската Евровизия, където завоюват престижното 2-ро място. Уникалните им концерти се превръщат в истински празници. А по повод на 30-годишният им юбилей, Общински съвет Троян удостоява състава с отличието «Златна значка Троян». Днес в усмивка под ръководството на Надежда Бурева се обучават най-малките, които много бързо добиват популярността на своите предшественици и печелят любовта на публиката. От своето създаване до днес, участниците в студията са повече от 500. Някои от тях свързват завинаги живота си с музиката. Намираме се в ателието на Школата по изобразително изкуство в читалището. Школата е създадена през 2003 година от Маргрет Креклешка. В нея се обучават деца на възраст от 5 до 15 години. Работят с най-различни материали и техники, за да се постигнат възможно най-добри резултати, съобразени с желанията и възможностите на всеки малък творец. Водни бои, фулмастери, темпера, мозайки, глина, моделиране и много други. Малките художници участват непрекъснато в обявени конкурси както в страната, така и в чужбина, печеляйки множество престижни награди. Ежегодно е участието им в конкурса «Нарисувай ми слънце», където винаги печелят награди и в повечето случаи и в 3-те категории – най-добър екип, най-нестандартна техника и най-усмихнато слънце. Участници от школата печелят награди и от конкурса «С очите си видях бедата». През 2013 година рисунки на деца от школата са отпечатани на картички за разпространение в Европейския съюз. Всяка пролет в края на творческата учебна година Школата по изобразително изкуство подрежда впечатляваща изложба. През 2018 година читалището кандидатства за финансиране по проект на обществен форум и с печелените средства обзаведе това ателие за малките художници. Много млади художници са научили азбуката на изобразителното изкуство в школата. Винаги усмихнатата им преподавателка Маргрет Креклешка е магнит за тях. Със своята лъчезарност и умения на талантлива художничка и преподавателка, тя предава на децата не само любов към рисуването, но оформя умело и техният усет към красотата и естетиката. Какво е за мен читалището? Това е моят дом. Сградата е построена на мястото, където е била къщата на дедите ми. Аз съм една от първите заселили новия дом. Тук е минало моето детство. Свирих на пиано при госпожа Бонка Минева и на виолончело при госпожа Ценка Коцева.
След завършване на музикалното си образование, дойдох пак тук и почнах да преподавам пиано. Тук отгледах децата си. Дъщеря ми Радина Радионова заспиваше на столчето до пианото, прегърнала куклата си. После, след като завърши академията, тя се върна и преподава уроци по пиано в стаята, в която минаха моите 47 работни години. Тук идва и внучката ми Никола Иванова и с голям мерак рисува. Ето защо читалището за мен е светиня. Тук влизам като в храм. Да пребъди. Днес читалището стои на здрава основа. В неговите темели са вплетени възрожденският огън и неугасимият стремеж към просвета на нашите праотци. На уния първите, дето в далечната 1870 година прегръщат донесената от Матей Преображенски и Васил Левски идея, събират по една бяла меджидия и основават читалище. Абонират го за няколко български вестника и купуват първите книги. Васил Бочов Попов, Марко Колев Марковски, Васил Хаджикалчев, Минко Ненов Шипковенски, Калчо Ангелов Гайдарски. Бурна и превратна е читалищната история от тогава до днес. Многократно прекъсвана и възстановявана, искрата запалена от първите продължава да гори и днес. 12 септември 1893 г. е датата, на която се полагат основите на Народообразователно дружество «Наука» и започва своя път днешното наше читалище. Постепенно дейността се обогатява. Организират се забави, вечеринки, изнасят се беседи, лекции и сказки. В афишите от онова време четем: на 13 януари срещу Васил дружеството устройва традиционна новогодишна вечеринка. След богатата програма следва весела част и таелада. И още Народообразователно дружество Троян. Популярен концерт. Обърнете внимание на програмата. Чайковски, Шопен, Виенявски, Крайзлер и Бетовен. През 1894 година в читалището се открива Народен университет. Устройват се вечерни курсове с сказки и лекции. Поради войните в периода 1912-1918 година читалищната дейност в града замира, както и въобще целият културен живот в града. За да се възроди с нова сила след това. Сменило много домове, през 1920 година читалището се нанася в новопостроена сграда благодарение на дарението, направено от Петър Кинов Балевски и неговата съпруга. В новото здание се нанасят читалнята и библиотеката. Организираните от читалището изяви привличат все по-голяма част от населението. Именно от тук започват всички културни новости в града. Музейна сбирка, художествени изложби, кино. Вглеждайки се в културната история на Троян и разлиствайки читалищната история, виждаме най-просветените и колоритни троянци да работят за читалището. Със своята интелигентност, култура и възрожденски ентусиазъм, те не само поставят основите на читалищното дело в града ни, но и всеотдайно и неуморно работят за утвърждаването му като културен център в Троян. Сега техни достойни последователи са днешните настоятели. Председателят доктор Виолета Койновска, негово високо преосвещенство архимандрит Стефан, временно изпълняващ длъжността игумен на Троянския манастир, доктор Русица Бузева, Маргарита Гладкова, Иванка Църова, Стела Мавродиева, Веселин Дудевски, Димитър Пиронков, Валентин Бечев, Ангел Балев, Николай Тодоров, Марин Дочев и Лили Цанкова. Финансовата отчетност е поверена на проверителна комисия с председател Стела Маринова и членове Натка Колева и Здравка Пеевска.
Преди 15 години приех предизвикателството да стана председател на читалище Наука 1870, град Троян. Аз не знаех с какво се заемам и каква голяма отговорност е той, но същевременно и голяма чест. Заварихме читалището в едно малко объркано състояние, наложи се да направим много ремонти, да работим по много проекти, но екипа беше железен, сплотен, работлив. За тях нямаше ден, нямаше нощ, няма работно време и тогава разбрах, че читалището не е работа, не е професия, не е занаят. Читалището е съдба, читалището е начин на живот. Който влезе в него, остава винаги в него. И денем и нощем мисли само за него. Затова сега читалището ни има хубав съвременен облик. Работи се много, работим по проекти, работим с чужди продукции. Троянци са доволни, посещават го и в града така се говорят само хубави неща за него. Читалището е най-важната, най-значимата градивна единица на културния живот по места. А нашето троянско читалище, което аз смело наричам образцово във всяко едно отношение, е гръбнака на целия културен живот в нашата общност и в нашето общество тук в Троянския край. Без дейностите на читалището, нашата община би се лишила от основния донор на култура сред най-малките и сред най-възрастните. И именно заради това, заради тази огромна дейност, която развива нашето читалище, аз се чувствам изключително щастлив и горд от възможността да бъда член на читалищното настоятелство, което за мен не е функция на ръководство или на контрол, а е функция най-вече изискваща широко популяризиране на голямата дейност, която извършва нашето читалище. Която дейност не се ограничава просто с развитието на библиотека, на някакъв самодеен хор, а е дейност, действителност, обогатяваща културата, духовността и духа на нашето общество. Както в миналото, така и днес, жителите на Троян приемат читалището като нещо скъпо и свое, създадено от тях и за тях. Затова подкрепят неговата дейност безрезервно. Многобройни са благородните дарителски актове, благодарение на които се подпомагат всички читалищни дейности и се подобрява материалната база. Утвърдила се вече традиция е коледният благотворителен бал, организиран ежегодно от читалищното настоятелство и очакван от троянци като едно елегантно светско събитие, генериращо сериозни приходи. Но безспорно най-големият ни партньор е община Троян. Днешната дейност на читалището би била немислима без нейната подкрепа. Неизброими са знаците на признание и почет, с които нашето читалище Наука е удостоено през годините. Неизброими са и отличията и наградите, които са донесли читалищните състави от своите участия в стотици конкурси и фестивали. През 1970 година, по повод на своята 100 годишнина, читалището е удостоено с орден Кирил и Методий първа степен, а по повод на 150 годишния си юбилей през 2020 година, с решение на Общински съвет Троян, читалището бе удостоено с златен герб. А ние в чест на наградата засадихме дърво, символ на живота, да расте здраво и силно, да е свидетел на възхода на родния ни град. Но най-голямата награда за нас е пълната зала, аплодисментите, жадните за знания очи на децата. И както една къща не може да се нарече дом без хората в нея, така и читалището не може да бъде дом на духовността
без стотиците самодейци, отдали му своя талант, труд и време. И най-вече без своите стопани, малкият сплотен читалищен екип. Върви, народе възродени, към светла бъднина върви. След 50 или 100 години хората ще са вече други. Но читалището ще е същото. Може би още по-модерно и по-хубаво, но здраво стъпило на мястото си, тук в центъра на града, където са му отредили предците ни. Да се вижда, да се знае и да се помни. Да ни сочи пътя и да ни казва кои сме, откъде идваме, на къде вървим. Да е категорично доказателство за това, че ще бъдем, защото сме били.